Новоизбраният лидер на общинската структура на АБВ в Стара Загора Камен Йорданов коментира думите на председателя на партията Константин Проданов, че е бил твърдо против участие на АБВ в правителството на ГЕРБ. Искам да кажа, че не само той е бил противник на участието на АБВ в управлението на ГЕРБ и тази коалиция. Вижте, АБВ някак си не успя да отговори и на хората, и на своите симпатизанти, и своите членове, защо не беше добре обяснено, ако мога така да се изразя, защо се наложи тази един вид коалиция с ГЕРБ и това участие в правителството. В следващия момент някак си пак не успяхме дали да обясним на нашите членове, на нашите симпатизанци, защо пък излезнахме от управлението. Отчитате ли като грешка в структурите на АБВ участието в кабинета на Борисов? В повечето места това се отчита като една голяма грешка. Йорданов обяви още, че АБВ ще търси консолидация на лявото политическо пространство и разговорите с ръководството на движение 21 са първата стъпка в тази посока. На този етап обаче той изключи коалиция с БСП. Вижте, АБВ ще търси консолидация в ляво. Така че ние ще търсим някакви потенциални, нали, коалиционни взаимодействия в лявото пространство. Говорите за предизборите. За преди изборите. Да. Но тук водещи трябва да бъдат принципите и някакви конкретни ясни ангажименти. Камен Йорданов беше категоричен, че основната задача на АБВ в краткосрочен план е влизането на партията в следващия парламент.